чакай малко. И здравейте всички, които гледат това видео. Аз съм Ив. Аз сме не Дидо. И днеска играеме Майнкрафт. Lucky Survival. Епизод 1. Око. Сега ще отидем да събираме дърво. Да. Дидо. Магарета. Браво. Аз имам постигната да търся Дидо, кой хоства сървъра? Аз. Гадния нет имаш. Що бе? Щот ми забива, бе. Как може така да хостваш? Аз разбрах защо ми забива. Не съм на нормалните си чънкове. Играта ми е свикнала да съм на едни чънкове. Сега, ти на къде отиде? Към пустинята да събирам дърва, ще кажа. Значи, приятели. Да. Приятели. Аз не говоря на тебе. Говоря си на компютъра тук. Така че, приятели, започваме тази нова поредица от днеска и ще я свършим утре. С 17 епизод. Така, аз познай какво имам. Какво имаш? Дърво и топ 5. Аз първо обработено 16. А сега искам само да видиш нещо. Не мога. Само искам само да видиш нещо, колко съм велик. Не само ако ме телепортира. Виждаш ли? Да? Виж в това и виж сега, искам да видиш само още нещо. Виж колко съм велик. Да. Мислиш, че не мога да стана по-велик, нали? Да. Що не ми отключа ачивмента Branch Mining, бе? Защото ти си събрал дърво. Аз съм по-велик от тебе. Верно. Кой е са велик? Мислиш се за велик? Искаш ли видиш сега? Кой е по-велик, бе? Гледай, кой е по-велик? Брат, не, ти си Аладин, бе. Сега, стига с глупостите, ние ще бъдем сериозни. Добре, няма да бъдем, защото сега да не си говорим майтапи. Да, този сервер не е за майтапи, но ще бъдем сериозни. Да. Не е за майтапи. Да, сериозни ще бъдем ние. Защото ние винаги сме сериозни. Чакай, бе! Ах ти трол, гаден мършав. Ще търсиме заедно. Добре. Къв си трол. Що бе? Нищо. Нищо. Сега, брат. Така да. Кога става нож, бе? Не бе, не го прави ден, бе. Имам меч. Не, чакай. Какви инструменти имаш? Меч, пиле, сиц, фитър, ек, дърт, крафтинг тейбъл. Какви? Аз те питах какви инструменти имаш. Меч. Аз пък имам кирка. Браво. Събери както си. Добре, бам. Защото кактусите са... Съжалявам, това беше моя грешка, извинете ме. Това иска да направя. Да, то аз стигнах до тебе, ти ме телепортира. Чакай, само може и аз при на място. Искам да изпробвам нещо. Удариш. Не, искам да видя 1929. Значи пиша тъпа Дидо. Защото преди да предишните версии, ако играеш така, трябваше да пишеш тъпа твоето име до еди който си. Примерно тъпа Боби 9, ама сега са го променили, което е добре. Аз ще събера малко както си за зелен цвят. Добре, аз вече не мога да защото зеленото ми е любимият цвят. Най-ме кефи. Аз те мога да намеря. Тук със сигурност с тази голяма пустиня ще трябва да има нещо. И познай какво намерих? Село. Дърва. В пустинята. Какво си намерил? Дърва в пустинята. И някой ми пише по скайпа. Какви дърва, бе? Пусни си Конго. Чакай, че някой ми пише по скайпа. Не, ще пречукам. Пречуках се. Напротив, не си се. Да. То мене ми взе деми, че ти ме телепортира. Благодаря. Благодаря за помощта. Благодаря. Много ми... брат, намерих савана. И кученце. Маничко кученце, мученце, кученце. Не го видя. Кученце. Бързо, Дидо, убий прасетата, аз ще събера камък. Чакай, че се разпряхме с скайпа. Къде видя прасета? Майко. Какво? Ана, не бе, бегай, брат, бегай, остави я да умре там. Убивам я. Точно така. Не бе, остави я да умре от само себе си, тя...
така че е супер. Сега ще направя печка и на всеки по 2 инструмента. Имам пред две брадви, 2 кирки, сещи се. Да, проблем. Ударих един вълк. Не бе, сега ще набият. Не, шегувам се. За малко щях да ударя това. Абе, ти си откачен, бе. И ти си. Ама ти си... Не е верно. Ти си по... Сега ще се кадам. Само не ме телепортирай, чули? Аз ще се репортирам. Не, дей. В дупка съм. В дупка си виждам. Братче, това колко перверзно прозвуча. В дупка съм. Аз па имам яйце. Боби? Не. Боби го няма. Пусна ми кокошка, нали? Знам, да. Спалнах ти от едно яйце. Братче, пусна ми кокошка и ми лагна. Еми, Анна. От Анна ти лаги. Така е. По-добре бягай, че тя ще те... Какво ще ме, Дидо? Мисля, че всички искаме да чуем. Не, чакай, не, обърках се, никой не иска. Не дей сега, не дей. Тук да няма копирайт. И те момичетата, които се казват Анна, да не се обиждат. Да, защото ние имаме Нана в нашия клас, която е... Ужасно. Не е ужасна, тя е пълна куковица. Абе, Дидо, аз ще те убия тебе някой ден. Значи това пиле тук ми изкара къла. Разбираш, аз се обръщам и до мене някакво пиле. Ела сега, имам подаръци за нова година. Ела тук, бе. Ети това и забравих да ти направя лопата. Ти си гей. Сега ще ти направя, маймуно. Тъпа. Проста. Ето, ела тук да си вземеш тъпата лопата. Ето до тебе. Ей, лопата. Меч! Ти не си ли имаш меч? Искам каменен. Да, чакай. Аз мислех, че твой е каменен. Изчакай, извиняй. Ти направи ли печка, бе? Да, направих. Ела, ето. Хвърлям. Чакай, не може кокошката да седи тук. Ще седи в гроба, убих. Добре, ела, тук. Къде? Ето ме, бе, до тебе съм, ето. Ето ти го тук. Сега, брат, чакай сега. Сега първо ще направя чаркол. Абе, не това, бе. Исках. Сега ще направя едно чаркол и после ще изпечеме пилета. Чули? Добре. Бе, това там, което имаш. О, вълк се разхожда, вау. Брат. Ти му уби, бе. Искам айрон броня. Тъпо ми е. Айде да се откажем от сървайвъл. Мене ви е тъпо, аз нямам броня. Така. Почва да печеш. Сега 3 на 3 делиме. 50 на 50. Защо ме удари? Не, ти се удари. На мен ми трябва... на мен ми трябва повече, бе! Аз съм наполовин бутче! Аз вече нямам бутчета дори! Не ме интересува. Ето. Взимай. Аз ще не ми реви. Какво каза? Да не ми ревеш. Аз съм Брук Леснар, бе. Имам меч. Чакай, не бе, аз съм никой, бе. И последната ми. Yes! Взех я и аз. Чакай, ти взе ли я пържолата? Да. What the fuck, и аз я взех. What? Колко са останали в печката? Не, мене, значи, показва ми, че аз съм я взел и изведнъж магически ми изчезна от инвентара. Добре, аз стигам да търся селото. Чакай ме, идваме сега. Ти взимай те неща и аз ще телепортирам след това или ти се телепортира след това. Добре, телепортирай ме. Добре. Чакай, къде си? Ти не взе нещата, нали? Не, взе ги, ама тъпата сепия ми изкара къла. Тебе всичко ти изкарва. Брат, тази сепия е като ранкора. Дай ми кактусите, да имаш място в инвентара, защото аз ги стаквам. Те не ги чупи, ще ги ползваме за Хелуин. Виждаш ме, гледай. Аз съм паркурмен. Виж сега, чакай. Сега, знаеш какво ще направя? Ще си запиша координатите на тази пустиня, за да можем, когато си я правим къща, защото ние няма да живеем в пустиня, да знаем къде е. Защото тук ще можем да си вземем такова. Чакай, че аз скоро ще умра заради някой. И хора, след малко ще върнем Ето ни вън. Не бе, не съм ги запомнил, ма ги записах, аз ги таковах. Аз ги снимах. Чакай. Лагна ми. И на мене тук не сме заведили тъпите чънкове. Откъде па на къде ми изпревари? Не знам какво става, просто с главата напред като Найден.
А какви ги вършиш, бе? Телепортирам се. Дидо! Замъка! Къв замък, бе? Да. Той е ли? Чакай, бе, трябва да го снимам за епизода, чули? Добре, ще телепортирам. Къде е? Чакай, брат. Рандом замък е така и се появява и ме плаши. Ще го снимам за такова, за това на клипа. Стих се. Тъмнева. Чакай сега, как ще влезнеме? Аз влязох вече. Чакай ме. Чух гадна музика. И аз. И сега ми се... Чакай, бе, откъде влезна, бе, изрод? Абе, Чакай, не взимай всичко в честовете, искам да го видя. Добре, Кажи ми какво имам, а не го взимай. Тупо нещо. Емералд! Айрон и злато. Да. Има ли нещо диамантено? Чакай, тук обирам, има седло. Последния чест! Няма Какво? диаманти. А какво седло има? Имаме ли седло? Да. Ама не е армуда седло. Ще имаме конче. Чай да влезна. Шумна! Майко. Взе ли ги нещата? Взех нещата. Викам му. Ето това чест има тъпи неща. Ротен флеш. А сега как ще се изкачиме? Да, знам. Мръдни, аз ще скачам. Чакай, аз ще изкача и ще телепортнеш. Добре. Абе, как Чойтър съм аз. Виж какво има. Глей са. Чакай, бе, не ме интересува сега. Първо искам да излезна. Аз съм отпред, аз съм излезна. Аз излязох. И аз, ето ме. Виж какво има. Къде си? Супер, първият емералд за епизода в първи епизод. Глей са. Виж му колко съм про. Сега да си крафнеш емералда на лопата. Още има ли айрон? Има ли още айрон? Село! Ами изкара ми акълския къл, бе. Село! Кажи, потърси такова дали има. Как се казва? Ковачница. Няма ли живеем в селото, бе? Не. Има ковачница! Няма да живеем, един да сме луди. Това е село в пясъка. Нали? Ага. Има ли, ако има около него дървета, можем да живеем. Няма дървета. Отивам в ковачница. Видях. Мен ми се бъгнаха чънковете. Аз ще посъбеда тея. Храните. Аз съм в ковачница. Ти какво ще ядеш, моркови или картофи? Я. Братче, аде този път да не си делиме храната. Имам преди всеки яде каквото си иска. Искаш ли? Не, ще я делиме. Да, бе, да. Има подарък. Ако не си я делиме, няма ти дам този подарък. Добре, ще си я делиме. Добре, дръж. Няма да си я делиме. Имам айрон меч ще убием. Де, брат, аде ведом да не си я делиме. Да си ядеме всеки, който каквото иска. Това е тъпо. Да си я делиме е яко. Обирай всичко. Не убирай всичко, бе, сиц, можем от всяка да намерим. Те си идиоти, ако не спят, сега ще убия един. Кой какво дава за какво? Той е... Добре, аз ще ям моркови. Да се приютиме в селото за едната вечер. Добре, аз ще ям моркови. Добре. Ти картофи. Да, бе, това където ме храни по-малко. Какво? Печените картофи хранят повече от морковите, между другото. Аз не говоря за печени. Затова ти предлагам да не си делиме. Колко си тъп. Ще делиме пък. Ти си по-тъп. Ти си най-тъп. Аз пък ти вземам морковите, Аз пък картофите. И аз сега дай ми всичките храни, защото съм ги стекнал. Всичко, тея морковите и картофите, така. Да. Ти всичко. Чакай, аз посол ли съм мобовете, да. Там има ендърмен. Имаше. Имаше. Чакай, бе. Аз съм такова, бе. Аз съм Чък Нори сега. През нощта, когато идват всички изроди и искат да ми изядат, аз ще събирам моркови. Аз ще се крия, па. Нека давай пък тъпите неща. Чакай, бе. Добра сделка. Каква сделка направи? Никво. Бе, къде си? В коя къща? Дидо, имаш зомби пред вратата! Готово бих. Чакай, бе, дай да влезна. То сдава за един емералд 6 кулки порк. Да, бе, да. Чакай, че пише по скайпа. Аз ще видя, понеже имаме един...
Записвам си координатите на селото. Омага. След малко ще влезем в едно IP. Потейто! Какво ще влезнеме? В едно IP друго, като свършиш скипа. Защо? О, селянин! 23 кола за един амерал, тега ти якия човек. В какво IP ще влезме, бе? Какви ги вършиш, бе? Още не, бре, тъпир. В сървър ли, бе? Да. Защо, бе? Защото така съм казала аз. Ама лан ли сървър или Абе, сървър? не лан сървър. С кой приятел ще играеме? С един мой, айде. А, да, бе. Абе, мене ще ме пречука някакво зомби, бе. Помощ, бе. Заушавам се. Вземам те. Имаш ли айрон? Да. Give me. Що? Да си направи аз меч. Защо? За да имам. Ето ти 2. Ти колко имаш общо? 8. Може ли пръчки? Бошкина. Свърши ми тъпото дърво. А, така. Той меч вече от живелица. Абе, не ме затваря, бе! Лунатик такъв! Не, бе, той има кол. Какво имаше? Имаше да дава кола един амерал. Аз губих. Добре, как можа да ме запушиш така нахално? Къде си, чойтър? Ето ме. Абе. Чакай. Да, сега ще извадиш меча. Не. Ще направиш запалка, нали? Не, аз в момента пиша. Що ми се бърна така, бе? О, чай, това зомби е мое. Гледай, те зомбите са мои. Майко! Щом са твои, няма проблеми. Нека бъде... какво направи, бе? Маха ли? Нахалник, веднага да ги пуснеш пак, читър такъв. Няма да читваме тук, ако умираш, после ще се телепортнеш. Аз не читвам. Ето, пуснах. Да. Ти не видели колко идваха? Видях, просто ще се дадеш да умреш и... Така. Или ще се телепортнеш до мене. Знаеш какво имам аз? Не ме интересува, какво? 2 седла. 2 супер, ще имаме кончета. Нали знаеш? Да. We will have horse. Айде, разкарай се. Аз тук, братче, виж, няма да чупя... Подявайте скелет. Ела тук, мой. Няма да чупя всички такива уитове, а ще чупя само... Кажи го, бе. Само зрелите. Защото ние семена винаги ще можем да си намерим. И те са навсякъде. Сега ако отидеш отвънка, почти навсякъде ще има семена, защото аз си ги хвърляме така рандом. Чакай сега, ти в коя къща беше? Не знаеш ли? Фейта. Дидо, спаси ми живота току-що. Щеше да му убие един wood creeper. Дидо, имам подарък за теб. Колко грозно нещо. Как грозно, бе? Абе, това е хляб, бе. Как? Аз се пускам да почиваш, не мога. Феновете ме искат. Фенове, какви фенове? Как Две? Аз имам за разлика от теб. Как го сложите и рандом крафтинг тейбъла? После ще го забравя. Дидо? Какво? Нищо. Един идва да ни чупи вратата. Бързо! То в новия апдейт няма чупене на врати, бе. Не ме интересува, бе. Мачкай го. Ма ние сме на 1.7.2, бе. Да. Да, верно.
Аз ще ти кажа кога да ме телепортнеш, чули? Да, Ти бъди готов. добре. Тъпа ми! То клипа да избухне и ти ме... В коя къща си, бе? В отсрещната. Нема тук горкия човече. Я чакай, каква му офер... Абе, две са то клипа гръмна и ми лагна. Абе, брат, ето аз го убивам. Що бе? 3 емералда за една запалка. Я. Добре, 14 неизпечени пилешки храни за един емералд. 4 емералда за... Вау, нещо, което вече имаме. Не бе, ще ги убиш всички. Не интересува, всички ще умрат. И ти? Опа, извиняй. Без да искам. Ох, брат, разката ми живота, чакай да ги сложа тея. Абе, къде е другото такова, бе? Служи другия камък веднага. Служи го. Оба, сори. Абе, Ти бокс ли искаш? Аз съм Джон Сина. аз съм предния рътър. Не, спри! О, брат, остави ме на половинка, моля ти. О, Аркиото ти размаза картуната. Я да видим дали на тях ще им го размя. Аркело! Добре, аз съм Джон Сина тогава. И коригиране на отношение. Ти го разката, бе. Един пак. Брат, че то ще му бие, бе. Още един път да му удари и ще ме килне. Помощ! А майко мила, ние тук ще измерем, бе. Чакай, бе. Но то навънка става ден, така че... То чакай да си взема крафтинг таблето и да тръгваме. Гледай, бата, тук картофите се ги бъркам. Добре, това ще е за този клип, ела тук да го приключиме. Да тръгваме. Чакай да го приключиме, бе. Абе, тук приключиме тъпи епизод, бе. Да приключиме епизода. Айде, аз съм до тебе. Това ще е за този клип. Абонирайте се и айде.